За жената, която обича да се откроява, която цени автентичността, изразява себе си със стил и не прави компромиси с смисъла зад избора си. Представям ви не просто чанта, а произведение на изкуството. Ръчно изработена от висококачествена естествена кожа и ръчно боядисана, с изрисувана фантастична сцена, която разказва история. Всеки детайл носи дух и емоция. От месинговия ключ, прикрепен с кожена връзка във формата на символа на безкрайност, до ръчно направената дървена кутия, праховата турбичка и елегантният органайзер. Това не е просто аксесуар, това е изява. Това е изкуство, което носиш със себе си. С тази чанта поставяме началото на една нова, специална серия от патентовани модели, създадени с внимание, вдъхновение и уважение към теб, нашият клиент, който ни се доверява. Благодарим ти, че си част от нашето пътуване.